Всяка хоста в тези моменти постигнала на европейска чисто, но тръгнала това болеца, но лоша продал шимотки, като си един град и така се бъдава. Тая сметка от Пловда до София се бъдава с това с 2 часа и още час с 4 минути от Киска на Кирилов. Всички си вече карава тук, като така се върши, която че се свърши още ми се съм в какво значи качество на всеки да се върши? Община казва, че трябва да се увеличат билетите за градския транспорт. Аз се съгласявам с тях. Имат разходи, купуват се много автобуси и така нататък. Предполага се вярното нещо, че ние не трябва да се преминаваме с градишчиста. Кажете ми сега, аз, когато не мога да си купя билет, а имам желание за това, градишчия ли съм или не съм градишчия? След като аз съм изпаднал в невъзможност да си купя билет, т.е. да изпълня желанието си да не бъде градишчия, означава, че някой не си е свършил работата. Няколко неща правят впечатление в този разказ. Първо, че според обявеното работно време, буквите за продажба на билети трябва. Че Скампи из Дореще от Варера Кораса. Сърцето ти ще изпита.
Cheaply.